Здравейте от Stranger Carp Team! Запътили сме се днешната дестинация и този излет ще го прекараме на язовир Берсин. Отиваме да ги ловим. Отиваме да ги ловим с колегите, да направим една тренировчица. Очакваме интересен излет с много жеги и надяваме се с много риби. И дъжд. И дъжд също, и грамотевици. Отзад колегата е много бъзлив от грамотевиците, принципно. Като цяло ще видим какво ще направим и стартираме с нашия излет. Е, така и покатиш. Обаче лица по силците ни ще. Чакай, това имаше оград. Напъва, бе! Това е една 20 сега. Спукам от смях. Опа, тръгна! Запали товарния влак. Това хубава риба много. Това аз го удова бе, даже. Само как го частнах и ще опареш. Стара ли би го почва? Мърла, гледай си газа. Кал ли са? Малко. Това не се види. Това не се види. Сега вкараме зира по това. Рибица тук, бе. Не знам, а тази риба е много борбена. Глей. Там държеше да. Държи. Пред теб е. Още е дълбокото. Виж пръчката отгоре, праша не крие. Какво прави? Доколкото има шока. Защото там мина шока и издига кога дойде. Измори се. Бяло му дърва от тези пръчки. Как са меки? Шипу. Не, ясно, не може. Но тия боксерите? Дом Педро, лимони, как беше? Бобадьони. Бага ти бони. И аванс да почакай. Нема се даде без бой. Ама колко стигна сега го напа нас. И аз го видим.
Браво. Дали? Ябадаба-ду. Оля вчера също, сутринта същата работа. Те много здраво. Майко. Ще искам снимки. В екшена сме. In the game. Абе, ти не мога да направя. Аха! Я ще си купувам такива. Тарикатски обувки. Да, идеално те е обаче. Тарикатски обувки, опа! Бай, майче. Това мрам как ще Тарикатски обувки, бълвам под кълта направо. Какъв профи здрави. Ще трябва тариката. Ти изгубих, бе. Как ще кажеш, може да правиш хубаво? Видя ли как скочи с помба, бе? А? Видя ли как скочи с помба? Майка, да отида да се зигам, брат. А? Да отида да зигам. Право на зигафа да се твори. Просто време да опнем. Ау, има оплитане. При ловото, при цепи. Това малко да стои. Там открито като как издрънка. Мани го това тука. Не мога да отивам и боите. Вижте отгоре. Гледай по-навътре да е, без то искаш се топлиш, виж в степен на 3 метра. Айде да ви смокнем, да е. Сега ти на Борислав да Ша. Лофе. Лофе. Как ги павам с фонда за глас? Осем кила.
А? Много широм. Ние малко риба не сме изкарали днеска. Ау, това не ме откачи. На 4,5. Ай, виж какво си хванах аз? Ай. Опа, какво ле? Само да вметна за протокола и за нашите зрители, хората вадат риби, Тя ще удари. аз вада зорве. Ай, избягам. Знаеш как се качва? Вчера съм виждал вътре. Гледай как е. Операторчето. Зик ли е това? А? Зик? Зик. А сега този тъмън къй го вкарахме, сменихме му дълбочината. Как се ви гледа сега? Ще си измия краката. Сега пръска глава, това само амур. Не, бе. О, вайцат. Ири барат. Май Тут ще прати малко докажеш. екранче, бе. Да, бе. Изправи видеото. Май. Не. Ай, как скочиха пак там. Откачи се. Оле! Що го натегаш така? Как няма в момента? А, да не правим реклама сега на куките. Чао. Бах ти и клипа правя. Моите. А ти с не поеш. С Борисов. Ти нашите чехли са такива проститки, че... Корално обаче. Иска моето момче така панорама, гледайте се, цак, цак. Survivor Хикса. Чайте, че бегайте от кадър. А само там влизам от туда да се поцикам, бе. Защо не ги падим тук от корално? Ма аз 100 пъти ви казах, че тук е по-твърдо. Там не паднеш там някъде 10 метра. Направо ми е ракитанца. На дъното ли? 10 кила. Как така 10 кила, бе? Така ще видиш, дай снинга, да си го там и там. Как така 10 Това кила? само ще го може да е отгоре. Отгоре. Само искам да му видиш гърба, гледай. Оу! Аз мисля, че е малък. Аз имам това таван, бе. Той е като парцал. Аз чак се вигам с него. Дон Педро Тотмакис.
Парайте се. Помогни ми, бе. Спукай го. Дон Педро от майка снима. Мале да пръска камерата. Дали не е знам. Ау, то не е нищо му не. Той се откача. Баси късмет. Е, бати късмет. Чакай да изкарам това. Чакай го пръснем право. О, сто ще се снимам. То да снимаме всичките направо. Слъм камерата е тук. Давай, ще сложим камерата, там и ще направим снимка. Ти го си лекав хубавец. Що, на 10 км? На 10. Да, тежи. Аз като видях какво тухлах, аз мисля, че е 3 кила. Аванс ми грам. Ти чули аванс да цвика? Не. Аз не го бях пуснал. Много сина. Ще свана ни малко водичка в нещо. Това си вият мети. Марти малко навътре си го закача. Ловене, ама много здраво остата. Аз го направих вчера, зелен. Това е на 10. Това е доста над 10. Това е около 14-15. Ай, стига толкова. Айде сега фане за GoPro-то да ни фокусира още и телефона ми, чел. Това се изсъра. Ау, Зад нас. айде бе, стига си го тормозим. Айде ви бързо. Ами една група просто е така да в фокуса и това. То ще ги фане ли? И ние успяхме. Най-накрая. Ай! Това ще снимам вече. Чакай. Близо. Ще се спука близо. Точно ли беше? Видях. Копалето скочи. Видя ли? Как палик отгоре изпотнаскаше рана веднага. Не се. Само ти върхи ще как сме надолу. Там как паш скочи. Моци ли го пак там и ще виж как ще свалиш надолу.
гидро. Митьош, храниш ли? Да. Чакаш. Ангела, виж как се води риба. Видиш ли я? Нека теб. Много дебел, води има път. Изминаха 18 часа от нашия 36-часов риболов на Берсин. Имаме около 15 риби и доста откачени, понеже на доста от рибите устите им са много разбити и много бързо се откачат. 8 от рибите са ни на рибно двукомпонентно на Дрънкарп Team, другите 2-3 са на балансирано Тутон алкохол. Маса от цветето, които излизат, е на оранжево, също от което и на лилавото. За зига пробвахме какви ли не комбинации, бяло с черно, чисто жълто, но масово за сега рибите дават резултат на жълтото. За захранване този път импровизирах малко с храна, останала след състезанията, като основно преобладават топчетата алкохол плюс на Дрънкарп Team с различни видове семена, пелети и ликвид, заляти предварително, за да може по-бързо да отвори петното за това кратко време. За зиг този път тъй наречените супи не дадаха добър резултат, като основно действахме и с по-твърди частици. Направи ни огромно впечатление, че рибите отново и за пореден път реагираха доста на спомбове, като през 15 минути вкарахме по 2-3 спомба и имахме почти мигновени удари на дъното, включително и на зига. Този път разположихме две петна, едно дълго и едно по-късо, като Митко съответно ще обясни каква ни беше стратегията за петната, съответно дистанцията и така. Петната бяха едното на 90, другото на 60 метра. Зиговете бяха 8,50, дълбочината беше около 10 метра. Бързо. Къде? Оплити се в корната и го отпускали. Ръката. По-напред. Животното го виждам, но той него няма. Дай ми само ако отгоре да видим на колко. Не е горе. Боят от мък. Митьо, записа 9-10. О, как се напрасках! Повече вода няма. Ай! Бая, шамари удрато. Ай, шамарес!
Петровичен Марис. Дай от ниско така да се види голяма шаран. То от ниско изглежда по-малък. Вижте как изглежда. Ай, ще са. Ти го трусиш, бе? Това е много снимки. Това ще подскача с мизика. Снимаш? Чай го покажа. Това те зига, бе? Не е зигал. Чаках да пусна камерата. А, ти не зига, бе? Не. Гле. Това ли се скъне на една ми? А няма го плаши, дай че он е. Това са мъча тръга. Основно се доверихме на монтажа Дерик, който ни даде, разбира се, много добър резултат. Чай, ще трябва да се преча. Ох, ти си мой. Ау! Тъмън. Баш къде трябва? Близо до другия малко. Оп, потъна. Дипи си го, като цигане ще получи.
Не е лош. Много дъхна. О, това е голям бе. Аз го извадих на буксир. О! Голям. 7-8. Аз му давам смак. Може и отгоре да. Приключи нашия 36 часов риболов на Берсин. Изкарахме около 50 риби, от които от тях имаше и доста откачени, сигурно над 20 на брой. 60% от рибите отново бяха на компонентно рибно на Дрънкарп Team. Имаме около 15 риби на Зик, които отново реагираха масово на жълтия цвят на пяната. Рибите продължаваха да реагират на спомба постоянно. Това и приключи. Ай, басо, майки. Баче, ако знаеш колко се виждаш ли ги, бе? Покри главата му изядох. Добри ден, добри ден! Устриж! Аз ще знам. Добри ден, добри ден. Изминаха 18 часа от нашия 34... Чай не фърне майци. На нашия 34. Тълбомор. Тълбомор. Настра върва назад. Някой да ми донесе очилата. Е сам. Казах ти. Очилата.